от морето и в Карнобат. Фестивал на изкуствата. И има и конкурс с песните на Стайка Дьокова. Сега в момента има изпълнение на чужди групи. Може би да чувате. Бързаме да чуваме. Е. И така, знам, че всички очаквате с нетърпение да класирането в раздел Народно пеене на конкурса с песните на Стайка Дьокова. Разбира се, че журито беше много затруднено, но все пак стигна до решение. Наградите на всички класирали се на трето място в двете категории на конкурса за самодейци, професионалисти, индивидуални изпълнители и певчески групи. На всички, които са се класирали на трето място, ще връчи господин Калин Кирков, член на журито. А паричните премии ще ги получите при организаторите на конкурса вътре в читалището. Готови ли сте да чуете класираните се на трето място? Индивидуални изпълнители в категория самодейци и професионалисти. Рени Тодорова, Народно читалище, Михаил Иванов, 1927 година, село Искра. Георги Георгиев, Народно читалище Светлина, 1928 година, село Деветак. Бонка Иванова от град Ямбол. На Георги Иванов ще получат неговата диплома. Следващото трето място е за Бонка Иванова от град Ямбол. Молим дамата, която взе дипломата на Георги Иванов. Бонка. Продължаваме с следващите, които са класирани на трето място в категория самодейци, професионалисти, индивидуални изпълнители. Русияна Няволова от Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Русияна Няволова. И журито е присъдило още едно трето място за Катерина Колева от Средно училище по хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна. Катерина Колева. Да, ще вземат наградата на Катерина. Това бяха класациите на трето място в индивидуални изпълнители, категория самодейци и професионалисти. Следващата категория, трето място, са певчески групи. Тук журито е класирало група за изворен фолклор, Народно читалище Светлина, 1928 година, село Деветак. И още една трета награда, дипломата при Народно читалище Надежда, 1929 година, село Крумово градище. Благодарим ви. Очакваме
на сцената член на журито Димитър Богданов, защото той ще връчи наградите във второ място в двете категории. И така, класиралите се на второ място в категория индивидуални изпълнители, самодейци и професионалисти са Анита Хулева при танцов ансамбъл Никола Винов, Бургас. Но мисля, че ги няма. Браво! Ръководителката е тука. Виктория Иванова при Национално училище Филип Кутев, град Котел. Виктория Боянова. Виктория Боянова от Национално училище Филип Кутев е с втора награда. Ако няма кой да вземе... Следващото второ място е за Николай Юруков от Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, град Пловдив. И продължаваме с Християн Кинек при Национално училище за културно изкуство Филип Кутев, град Котел. Поздравления за Християн. Още един представител на музикалното училище в Котел има втора награда и това е Виктория Иванова. Виктория Иванова. Следващата втора награда е за дуета Близначките. Виктория и Златина Дичеви от град Варна. Аплодисменти за двете красавици. И нека да подготвим още едно име за втора награда. Гергана Пенева от село Сан Стефано. Нека да я аплодираме. Господин Богданов ще връчи още две награди в категория певчески групи. Втори места получават група за автентичен фолклор при Народно читалище Васил Левски, 1929 година, село Прилеп. И хор Самодивски огън при Народно читалище Петко Славейков, 1929. Да, от град Бургас. Значи няма ги втори, групите ги няма, ще им връчим дипломите по-късно. И сега пожелание на нашия гост. И пожелание на всички нас. Една изненада извън сценария. Народният певец Димитър Богданов. Ще пее за всички нас! Ще поздравя всички лауреати, да го наричам, и най-вече с моята съученичка Стефка Билина. Шефи, да се жива и здрава, по твоя молба ще изпълня един куплет в моя песен. Ходи, любе, Надесе тас
песня. Благодарим на Димитър Богданов, един от най-обаятелните гласове в младото поколение, имащи гласове в нашия български фолклор. И сега карим професор Галя Киркова, председателя на нашата жури, за да връчи наградите на всички, които са се класирали на първо място в категория индивидуални изпълнители и категория певчески групи. Явора Христова, танцов ансамбъл Никола Гинов, град Бургас. Първа награда. Нейната ръководителка може да дойде да получи наградата. Продължаваме нататъка. Следващата първа награда е за Габриела Стефанова Иванова от Национално училище Филип Кутев, град Котел. Още една представителка на музикалното училище в Котел, Фидес Мустафова, получава първа награда. Първа награда получава и Йорданка Ялунова от град Бургас. Добре, най-вероятно по-късно ще връчат наградата. А в категория певчески групи първа награда получават дует Ленко и Мартин Дамянови от Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, град Пловдив. И още една първа награда има в категория народни хорове, певческа група за автентичен и обработен фолклор при Народно читалище Димо Николов, 1908 година, град Черноморец. Благодарим на нашата чаровна професорка госпожа Киркова. Дойде ред и на най-големите награди. Тези награди ще връчи заместник-кмет госпожа Мария Генова в раздел Народно пеене. Приз на конкурса за народни хорове се присъжда трио Николай, Ленко и Мартин при Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, град Пловдив. Призът ще бъде връчен от заместник кмет на община Карнобат, госпожа Мария Генова. Нека да чуем вашите аплодисменти. Това е прекрасно мъжко трио. И голямата награда, приз Стайка Гьокова на конкурса за индивидуални изпълнители, се присъжда на Габриела Павлова от Академия за музикално танцово и изобразително изкуство, град Пловдив. Голямата награда връчва госпожа Стефка Иванова, заместник кмет на община Карнобат. Къде са вашите аплодисменти, Карнобат? Това е ваш представител. Наградата остава в Карнобат. Точно така. Браво на Карнобат. Заслужен приз! Нека още веднъж да благодарим на нашите дами, които награждаваха, които връчваха наградите. Благодарим на всички индивидуални участници.